че много ритмичен човек, много те пада това нещо, стараеш се изключително много, нали, да танцуваш, да си научаваш стъпки и прочие. Замисляла ли си се да се занимаваш с музика? И аз казах ми, по принцип не, ама бих пробвал, нали. Той беше акордеонист, стартирах с инструмента акордеон. Обаче акордеона в последствие се оказа един физически и преносно, нали, инструмент.